Една от любимите ми сентенции гласи, че човек е толкова голям, колкото са големи неговите мечти. Ако си силен и борбен, винаги може да постигнеш целите си. Но ако ти липсва смелост, е нужно някой, който да те окуражи. Човек с дарба, в която ти да повярваш. Да повярваш, че можеш сам да се справиш със своите проблеми, със своите надежди и да станеш още по-силен и голям. Не само в мечтите си, но и в целия живот. Точно такъв човек, надарен с дарбата да убеждава нас, че може да ни помогне или можем сами да си помогнем, е тук до мен. Това е гадателката Ваня, на която днес гостуваме, за да усетим атмосферата, в която тя работи, в която тя се доказва всеки един ден пред всеки, който е решил да я потърси за помощ. Кажи ни, в коя област на езотериката се проявява най-вече твоята сила? Ами, в ритуалите, които правя, т.е. има ритуал определен кой за какво е. Не се работи с един и същ. Мога да кажа, че ритуала съдейства, да кажем, за събиране на двойка, да кажем за семейство, духовно или против някаква защита от магия, която иска някой да ти вреди като защита. Има също ритуал, който се прави с катинар, което се заключва. Това означава, че някой да иска да ти вреди усреща теб в твоята карма, да няма никакъв контакт. Да няма достъп. Да няма никакъв достъп и да искат да ти вредят, да ти направят нещо, но то няма как да го получиш енергията, която да ти вреди. Щом се прави с този катинар. А кой ти подсказва какъв ритуал трябва да използваш в даден случай? Значи, когато съм сама, хващам си картите, правя картината на дадения човек, който иска да разбере нещо за себе си, по какъв начин ще му помогна, защото без тези карти аз нищо не мога да направя. Това са част от моето инженери и моя живот, който работя като дарба, които помагам на хората. Те ти подсказват, ми подсказват какъв е проблемът. Какъв е проблемът. И когато нещо не ми харесва, дадено нещо, аз трябва да съм сигурна в някакви много сериозни неща. Значи правя по 2-3 пъти, да кажем, ако е нещо сериозно, за да разбира, че наистина това нещо е дадено на човек, да кажем, нали, за някаква болест, да кажем, за нещо по-сериозно, което е. Но по принцип много са... Трудно се подвеждаш. Трудно, да. Много трудно. Много са точни картите. Точно, да. Кой случай смяташ за свой най-голям успех в работата си? Ами, честно казвам, те са страшно много, които не мога сега да ги изредя толкова много. За който се сещаш, например? Ами, за момента, който се сещам, за съжаление, обаче вече е факт, че вече са събрани хората. Ами, една жена ме е потърсила много отчаяна, значи от 3-4 години е разделена със своя съпруг. И какви опити не е правила да се събере по някакъв начин със своето семейство, защото те си имат едно прекрасно дете. Обаче тази жена до сега не се е обърнала към феномен или от някаква помощ, от някой ясновидка или нещо. Просто не е идвало на ума да направи нещо такова. И в един момент ме е намерила препоръчана бях от нейни познати и ми се обади. Казах и как стоят нещата. Тя по принцип много не вярваш на такива неща, защото тя знае какво е станало в нейния живот, по какъв начин се разделиха и всяка трябва да е някакво чудо, за да може да се събере. Просто не е вярва достатъчно. И аз си казах, значи за в бъдеще викам да виждам да си със твоя съпруг. Тя не може да повярва жената. Сълзите й тичат и хем ма слушам. Просто беше много труден момент тогава за мен също. Както да е, аз почна да й кажа нещата как стоят в нейния живот. Казах и страшно много неща, които не съм сам, че аз си ги знае съпруга и по какъв начин се разделиха и така нататък. Но имаше жена, която беше трети човек в тяхната връзка и тя знаеше за тази жена. Дори ходила пред нея лично. Нали, да може да я остави мъжа на мира, както да е, да. Но тази жена е нахална. И казах да се пази много тази жена, защото човекът не е виновен, защото той
му прави най-различни неща. Обсебен е. От себе, да. И викам, тази жена му прави най-различни неща, затова викам, ще нещата в мои ръце. Викам, ще ти помогна. Дори тя е помислила, че аз ще направи някакви магии, защото тя страхува. До сега не е направила нищо такова. Ама Ваня, викам, иска да направиш някакви магии, нещо да ми вредиш. Викам, аз не вредя, викам, аз само помагам. Нали, което мога да го направя, го правя, но което не е за мен, няма как да го направя. И тя тогава ми се довери, каза, добре, оставим нещата в твои ръце, каквото искаш, нали, както можеш, прави. Почнахме с най-различни ритуала, които сега няма да ги кажа кои са. Няма да ги спомена. Да, моя тайна е. Почнахме да работим, значи, както ви казах, за 2 дена чудо не мога да се направи. Не съм вълшебна за 2 дена да направя, но тази жена за 3 месеца си вързва в семейство и в момента са заедно. Тоест ти си неутрализирала третия човек, който с помощта на чужда енергия е попречил на щастието на това семейство. Да, значи, когато се е премахнало всичко, което беше негативно и направено най-различни неща, и то с най-различни методи, и наистина бяха много силни неща. И на мен ми беше малко трудно, но не съм се предала. Ти каза, че имаше ритуали за защита от подобни посегателства, защото съм сигурна, че има хора, които имат апетити към други семейства и към други отношения, които могат да развалят. Но за тези неща ще поговорим, за защитите малко по-късно. Сега искам да разкажем за още един случай, който е свързан с дарбата на нашата гостенка и след това ще продължим разговора. Здравейте, какво искате да споделите с нас? Здравейте, искам да споделя, че става въпрос за феномен Мак Ваня. Искам да кажа, че съм много доволна от нея. Аз се познавам преди 3 години, чрез една моя приятелка. Имах много големи проблеми с моето семейство и се обръщах към много феноменки. Но те ми казаха, че с моя случай, просто при моя случай не може да ми помогнат. И така, чрез моя приятелка, нали, тя ми даде номера да се свържа с Мак Ваня. И тя, Мак Ваня, ми каза случая от първия разговор. Разбра за какво става въпрос. И ми каза, че ще ми помогне. Значи, трябва да работи с мене. 2 седмици така, аз не очаквах, нали, да ми помогне, но останах убедена, че наистина ми помогна и съм много щастлива. Усети се промяна в състоянието? Да, имаше много голяма промяна в семейството ми. И просто се изумих, защото е, нали, млада и така помага на хората. И така. А желаете ли да споделите с нас какъв беше проблема ви или предпочитате да остане тайна за вас? Ами не, просто проблема не искам да е за пред камера. Нали? Да го разказвате, да, обстоятелствено. Искам да кажа, така и да подчертая на зрителите, да се доверят, нали, напълно, нали, за нея, че може да ви помогне. Поддържате ли все още контакт с Ваня или от тогава не сте се чували? Ами, като имам проблем, винаги се обръщам към нея, защото знам, че с 1000% ще ми помогне. Независимо с какъв случай. Тя ми помага. Какви така чувства и емоции изпитвате към нея? Как я възприемате вече, след като тя успяла да ви помогне? Понеже, че аз се познавам от, нали, 3 години и вече разчитам на нея за всичко. Приемате я като приятел? Приемам като приятел, като близък човек. Не толкова като човек, феномен с респект. Да. Бихте ли се обърнали към нея, ако имате проблеми от друго естество? Смятате ли, че тя ще може да ви помогне, ако не е свързано с семейството? Тя помага за всичко. Няма значение. И каквото да е, дори в трудности. Нали, аз казвам, при други феноменки съм се обръщала и те отказват да се вземат с моя случай, но като при нея е съвсем различно. Просто при нея няма трудности. Тя се справя с тях. Ще се върнем към темата за това как можем да се предпазим от несгодите и несполуките в живота, особено когато те са причинени не по съдба, а от нечия чужда злоба и от чужда ръка. Какво може да се направи и превентивно, може ли предварително да се направи? В смисъл, човек да дойде при теб да каже, аз нямам проблеми, но не искам да имам, затова направи нещо да бъда защитен. Да, имам. Имам такива хора, които искат да са защитени, защото днешния живот няма доверие на никого. Нямаш и гаранция за нищо. Така е, няма.
И просто всеки човек обича да има някаква защита и да почне да потръгне някакви неща в пътя, който е потръгнал. Защото по някакъв път много добре знаем, че нали, искаш да направиш нещо, някаква сделка, да кажеш, нали, професионално го казвам, за работа. Обаче сякаш нещо не става и веднага ти идва на къла, че има може би нещо, нали, защо не се е получил, веднага почваш да си мислиш най-лошото. Не го приемаме, че не става, просто защото не трябва да стане. Да, просто защото не искаме това да се получи, защото го очакваме с нетърпение, а пък в един момент да кажем, не е достатъчно това да стане в момента и почваме вече. Това е защо е така и нали, не е различно. Да търсим отговор. Отговор, да. И заради това хората се правят защита, която да е защитена във всяко едно нещо, което могат да направят. В такъв смисъл може да се постигне и дадено желание с помощта на ритуал. Не само защита, но и да постигаме дадени цели с помощта на ритуал. Да. Тоест нещо, което да ни носи късмет. Късмет, да. Защото има хора, които нали, нямат отрицателна енергия, нямат магии, нямат проклятия, но сякаш нищо не ги води на правилното място. Просто не могат да направят нито една крачка напред. Нещо назад ги води. Това не е, че имат нещо направено. Това е, че може късмета да им завързан, може, че понякога човек няма късмет в някои неща. Просто хубаво е човек по принцип да се обърне при някой феномен или ясновидка, нали няма значение при кой, но въпросът е много хубаво да се консултира с един такъв човек. Сигурна съм, но консултантите в тази област, на областта на окултизма, станаха страшно много и те растат със всеки изминал ден. Така е, да. И човек започва да се лута, да се обърква, да звъни на първи, на трети, на пети и да не знае коя е истината. Това е най-лошото. Значи не е хубаво нали, да звъниш на онзи, защото по този начин ти променят кармата, те те объркват. Значи, когато аз ти правя картина в един момент, след 10 или половин или след един ден се обаждаш на някой друг, значи твоята карма... Той пак открива картина. Открива, да, но твоята карма остава при другата ясновидка. И другата, когато ти прави, не слиза това, което трябва да е. Разбираш ли? По този начин ти жиш на душата, която носиш. Заради това съм казвала много пъти, не е хубаво да се водиш на първия, втория и третия. Значи, когато се обаждаш при един, и ти казва, нали, някои неща, които сам ти си ги знаеш и разбираш, че ще ти помогне и ти дава гаранция, това е най-важното и имаш вътрешно усещане, че ще ти помогне, бъди с този човек. А ти как всъщност да постигаш това хората да успяват да ти повярват? Ами, честно казано, значи те сами го усещат. Още когато ме виждат нали, някъде или ми чуват гласа, нещо, те го усещат. Те усещат вътрешно. Трудно може да се сбърка. Така? Трудно, да. Той един човек се усеща, кой може да ти помогне и по какъв начин. Сигурна съм, че има и много мнителни хора. Не само хора, които не вярват в подобни явления и на подобни хора, защото станаха и много шарлатаните. Но ми се иска да те питам, повече вярващи и доверчиви или повече мнителни хора се допитват до теб? Ами, значи, не мога да ти кажа точно бройки, кои са повече и кое е по-малко, защото и от двете страни се обаждат. Било за една причина или за друга причина. Но повечето са изстрадали хора, които наистина са без надежда, да, и искат да разберат какво ще им се случи за по-напред. Но има хора също, които от любопитство просто. Нали, да видят какво ще им кажем, дали това нещо, което те имат да направят, дали това нещо аз ще го кажа, дали ще им познам някои неща, които те искат да го направят. Понякога пробват. Провокират, да. Проверяват. А очакват ли от теб хората чудеса и ако да, какви чудеса очакват? Значи, имам хора, които са паднали в голяма депресия и не вярват за чудеса. И когато вече става, тогава имат страшната голяма вяра. Но има хора, които вярват много, че ще стане чудеса, защото има хора, които са страшно много... Дето много вярват и знаят, че това ще се случи. Много вярващи. И може би това им помага. И това им помага, да. И това им помага също. Позитивната нагласа, да. мислене. Много е лошо, когато обръщаш гръб на себе си и не продължаваш напред. Падаш духом.
ти самата, по принцип, един човек сам трябва да се вдигне и да каже, аз продължавам. Ето стигаме до анонса, който направих, че човек може сам да си помогне, стига някой да му даде криле, да го побутне, да му даде вяра в собствените сили. Това е пак достатъчно, ако някой от вас феномените го прави. Дори да не е с помощта на ритуали, с едно внушение, че човека може да се дигне на крака, това е също достатъчно. Разбира се, аз имам и хора, които няма нужда да се работи с тях и си имаме контакт по телефона редовно. Ако искат да направят нещо, питат, като приятели, искат някакъв съвет от мен. Но не е необходимо да се работи, ако не е. Но много е лошо също, не е хубаво да имаш омраза към даден човек. Също, защото тази омраза се връща. Не е хубаво също да кълнеш. Или, например, кълнеш за нещо, което ще го направиш и не го правиш. Това нещо много е лошо. Това нещо се връща обратното. Например, ти сега се кълнеш на най-милото си. И не го правиш това нещо. Например, така от уста го казваш. Обаче ти не вярваш, че това ще се случи един ден на теб, че ще се върне. И когато не го правиш това нещо, това пада на децата. Върху децата. Защото това са най-милите, когато едно семейство и почва да се кълне, това не е хубаво. Може да се върне като бумеранг лошата мисъл при нас и злобата. А какво може да ни разболее? Какво да внимаваме, да не правим? Значи, трябва да си малко по-отдалечен от някои хора. Защото имат хора, които имат страшно много силна енергия. Зависи от организъм. Значи, сега ти може да имаш страшно много силна енергия, да им ти гадава Господ. Но става въпрос, че тази силна енергия, която имаш ти, и не ти пречи, защото организъм ти е много силен. А пък аз, когато се докосна до теб и моят организъм е слаб, веднага я усещам и по този начин мога да се разболея. Тоест да не контактуваме, както вие ги казвате, с така наречените енергийни вампири, които изсмукват нашата енергия. Така е, да. Дори аз, защото имам по принцип в събота и неделя повечето приема в къщи. През седмицата работи си от разстояние с хората. И когато идват редовно много хора, работи с тях, и се чувствам като изтощена, аз нямам сили дори да ставам. А пък аз сама няма как да се направи ритуал, да се изчистя от хорската енергия или останалите работи. Аз имам човек, с който работя. Тя ми е колежка, която идва лично, тя ме пречиства. Тя работи с мен, прави ми ритуалите, защото аз сама не мога да си ги направя. Идват самата тя, прави ми ритуалите и някъде до час и по-на-два в максимум съм си свежа. Но наистина това всичко върху мен се натрупа. Това е цената, която плащаш. Да. Значи, аз както съм го казала много пъти, значи хорските грижи, проблема си остава мой. Защото все пак хората чакат от мен да стане това, което тяхната мъка ги тревожи. Прехвърля се върху теб. Върху мен, да. Трябва да си абсолютно безчувствен, за да не поемеш от тяхната мъка. Значи аз също преживявам това нещо. Аз го преживявам, защото правя картината с картите, също работя с най-различни неща, а пък и също с много методи, които са най-различни за дадени моменти. Дори, както съм казвала и друг път, аз отивам дори извън България, пътувам. Дори там помагам на хората. Просто аз нямам граници къде да ходя и къде да не ходя. А щом става от разстояние? Става, да. Тогава няма нужда от лична среща. Но много е важно, когато се казва от един феномен, че трябва да се направи нещо и не го поемаш или не вярваш в тези неща, по-добре да не се обади на даден човек, защото по този начин, когато го знаеш едно нещо, че ще се случи, и минава едно известно време и се получава, един ден има съвест на душата. Много е грозно това нещо. Тоест опасно е това, с което се занимаваш, ако не го правиш както трябва, ако не е професионално. Да. Дори мога да кажа, че много е опасно, защото може на мен да ми вреди здравословно, мога дори на хората да им вредя. Трябва да си много внимателен в тези неща, трябва да си страшно много като заблуден.
Тоест да мислиш само за това. Да внимаваш с хора. Като вманиачен, искаш да кажеш. Точно, да, защото имаш все пак рождени дати. Да не сбъркаш нещо. Да не сбъркаш, да. Имаш всички нужни средства и неща на хората. Снимки също. Картите могат ли да те подведат? Не. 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 На тях разчиташ? На тях разчитам, да. Значи, ако не умея с тях да работя, няма да ги включа в гледането ми. А колко вида пасианси правиш и кога използваш един вид, кога друг? За отговори на въпроси знам, че се реди един вид пасианс, за пълна картина друг. Нека да направим някаква демонстрация и да покажем картите, с които работиш. Когато е нали, за семейство, защото за съжаление повечето станаха и такива случаи. Действително в нашия сайт има страшно много въпроси, да, свързани с любовта и брака. Това преобладава като че ли. Когато работя с тях, питам от коя страна искат да продължат. Лявата или дясната. Значи всеки, нали, да кажем, се избира. Коя колона? Коя колонка, да. Значи аз сега като ги нареждам, може да не ти е ясно, защото няма как да ги разбереш. Да, всъщност аз мога да си ги изтълкувам само според картинките, които виждам и отдолу надписите, които успявам примерно да си преведа. Да, но не е това всичко. Предполагам, че не е, след като играе роля данните, изчислява се на база на рождената дата някакво число, което влияе при подредбата. Да, и снимка, когато, нали, е необходимо. Нали. Къде се слага тази снимка, ако гледаш на човек със снимка? Под картите? Под картите, да. Под картите също. Дори когато е лично, дори нали, ако няма при себе си снимка, с лична карта дори. Защото там са всички нещо, данни. което показва личността, което носи енергийната информация за личността. Точно. Всъщност на личната карта има пак снимка, която е актуална. Да. Защото там са и данни и всичко излиза. Значи това е по принцип една пълна картина, която мога да ти я направя, да кажем, за седмица, месец, година или за повече. Зависи. И ако аз ти се обадя по телефона, и ти можеш да наредиш и да ми кажеш в подробности какво ми се е паднало. Да, какво? Или просто да наредиш пасианс и да ми отговориш, да, това ще стане, не, това няма да се получи. Ами, да, мога и това да го кажа. Значи, по принцип, аз когато правя, нали, на пълна картина годишна, защото има хора, които съм свършил вече с тях, нали, искат да разберат, например, след година, какво ще им се случи за по-напред. И, например, това ще стане, така ще стане, нали, онова ще стане. И нали, някой път някакви намерения нещо да направят. Дали ще се случи за работа, дали ще си намерят работа, по кое време, кой месец, коя година. Толкова конкретни данни се дават. Да, страшно много конкретни въпроси и отговори се дават, дори числа. Дори много пъти, когато правя картина за даден човек, дори имена ми излиза. Например, сега има някоя жена, която не те харесва и ти мисли злото, направо директно името ми излиза. Например, пази се от еди, как се казва жена, пази се от такава жена. Зоди, всичко излиза. Подробности, да. Ами, според мен най-ясно би станало на хората, ако сами се обадят и сами проверят за себе си как стоят нещата. Защото тук можем да говорим и да показваме картите, но когато въпросите са конкретни и касаят проблематиката на даден човек, тогава могат самите хора да разберат за какво става въпрос. Благодаря ти за този разговор. Аз ви благодаря. Може би и картите ти казват какво да правиш от тук нататък, след като излезе дадена картина, как да действаш и как да помогнеш на даден човек. Остава само хората да решат да те потърсят. Ако са останали у вас, скъпи приятели, някакви въпроси, свързани с работата на Мак Ваня, можете да й се обадите и да я проверите.